на Бисер Баев. Благодарим за оказаната чест, благодарим за доброто посрещане. Искаме да ви пожелаем да бъдете живи и здрави, все така обичащи хубавата българска народна музика, все така посрещащи вашите празници с приятели и с хубава музика. Бъдете здрави, благодарим ви отново и да си пожелаем до нови срещи. За нас беше удоволствие оркестър Бургас. Кристина Стойкова, Георги Веронски,